Dobro me služi čet. Zdravето ме dobro служи. Сама си одам на Пещево, пешки, си пазарувам, сама се перам и това без услови. Немам ни купателно, немам ни перачка. Перам си с моите ръце, с моята сила, с моето здравие. Друго, що да ви кажем. Далеко съм от внуци, далеко съм от... Едно син ми умре, нема година. За него много жалявам, много ми е мака, а другия ми е далеко. А и тия ми са и внуци, и паравнуци, далеко ми са и они. А син ми е по-далеко, що ми е жив, по-малечки е. Има си фамилия, си гледа фамилията там. Се родувам, здрави, живи. И така. Колко години си баба Верче? 91 карам година. Масажата и терапиите, тук кай мене, како ти... Дойдех тук при една хубава женичка, мила, много мила, черка ми е. Толкова сакам, че не може да биде. Дойдех на масажа, масираме и много хубаво ме масира. И улекна ми половина здравието, това болката, що я имах така в коските. Това много съм работила, що да правя. Плетех како млада, много плетех. Фустани, такви костюми плетех, милина плетех, друго работех. Що си друго работила во живота? Во живото, како малечка, тутун съм берала. Ние бехме 5 сестри и аз бех най-голема. Тутун ми садя майка, татко. Татко не работеше на държавно, майка ми не работеше. Болна беше и она, гледах ga, и майка гледах, болна, и деца гледах, и сестри гледах, и всичко гледах. Ама сега за мене никой ни питува, ни ме гледа, сама си се гледам. Що е тайната да стигнем до твоите години? Тайната е да си чуваш здравието, да се гледаш, да не се нервираш, друго що да кажем. И да не се понижаваш много. Аз бех много се понижавах, много ме, как да кажем, много бех наивна и така това ми е това така направи. И сега само съм си, а имам и внуци, и правнуци, имам 6 правнуци. Да се живи и здрави. Така, много им се радувам. Они каза мислят, дали се радувам, дали не се радувам, и аз си знам какво ми е без них. А них малко съм го отстранила тия по-старите. Не им се много радувам. Оти не зная как да ме гледа мене. Да поживеям още толкова. А некам веке да живеям. Сакам да умрам. Ама я, Господ дадел ми сила и готово. Нити бастун носам, нити без бастун си одам. Браво, баба Верче. Да ме сретне, ако одам, си цекой вика, мале, баба Веро, ти за като се без бастун одиш. И каква си? Я таква съм, че така да се чуват и вие здравието, да сте здрави, живи. Порака до младите, шо че изпратиш? Порака до младите. Каква порака да изпратам? Да се чува, да слуша и да гледат старите. Да не понижават старите. И они ке остареят, ще видят какво е. Ке остареят. Колко боле, кога те понижава. Много боле. Много ме боля, ама нема шо да... Кой сакаш да поздравиш, баба Верче? Кой сакам да поздравам ли, деца? Да. Да поздравам, кои ме сакат. Сите ги поздравуваш. Сите ги поздравам. Ако ме сака некой от фамилията, здрав жив да е, да го поздравам. Да си поздравам. Да го поздравам от там, от тай, защото съм по-далеко, не съм увредена. Така е. Него не съм увредена.